Здравейте, я Самарон Алексей. Днеска ще правя шотове. Хай, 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 казачок. Затова ще потрябва шейк. След, разбира се. Сок от лимон. Разфърчал навсякъде. Ще кажа, че не видял жена от 2 години. Може още малко. Бля, знаете че? Монтировать придется по-любому. Нам соль нужна и перец. Ладно, соль есть. След това слагам водка. Ако водка самая руска. Слагам малко сок от маслини. И шейквам. Слагам по една маслинка в шот. Слагам по една маслинка в шот. Малко вкусявам с сол. Табаско. И слагам нашия микс. Шотът е готов. Заповядай. На здраве. Много добре. Бля, да вы чё, вообще что ли? Вкусно? Вкусно. Какую водку? Самая русская водка.